Здравейте на всички, аз съм Ноутенк, с мене са Вокси, Ники Карагьоров и Мани и ще играеме Benny at Bloody Party, така ли беше, Ники? Bloody Party май беше. Много съм хайпнат аз, направихме една игра, да видим първото ниво. И сега ще го видите и вие, но много се радвам, защото Benny at беше много приятно. Много приятно игричко, бац. Освен всичко имам охлюв на главата и имам много яки пантовки. Аз пак минавам напряк, момчета. О, пак паднах. Само напряк няма. Аз останах без глава. И сега мисля да мина напряко вече, защото не става нищо. Добре, че съм с пантовки, момчета. Е, пробвах си пърля главата от друга страна напряк. Аз съм с чапанки, между друго. Аз съм с пантовки, защото съм like a balls. С пантовки. И то червей, който ми е на главата, ми дава, т.е. голия охлюв, ми дава допълнителни бонуси за epicness. Не. Абсолютно про. Аз нямам. Аз нямам. Чете, аз много застана, защото. More blood, more viewers. Аз съм зад тебе. О, нямам крак! Само по глава съм. Само по глава съм. А, не! Ей, човек преценава пата. О, не! Аз съм някакво създание. Вече не съм създание. Аз съм много удрявам. Ще умре. Жълтата ми каза... А, разкачвай майка! Натисна Enter ми каза. Чакай малко, не е печен. Защо ми печен? Значи си връщам тялото. А се? Ето го и Ники е тука, бе! Е, майка, не съм! Мани по глава. А, Мани е... Ентър! Отиваш до тялото и не скаш е. Ама той го няма тялото. Аз като мина през... Не, ще да е по глава, бе. Ела само по глава, бе. Е, това е. Всички стигаме. Много е сцепало, момче. Сега ще видим второто ниво. Къде ти е главата? Събери си мислите. Много яко е. Аз втори ли бе, баци? Айде. Айде, момчета, второ ниво. Правиме го. Лево. Давай резачката, баци. Резачката ли? Reach the goal. Там съм. Аз съм вече на финала, момче. Айде. Айде, с пантовките. Чакай. Тук има дупка, баци. Е, аз сега съм най-долу и съм жив. Дупка. Ентер, баци. Чакай брат, само по ръце съм. Но Тенкс препуска по ръце. Изпредаваме. Айде. А той с аз не съм по ръце, ами съм по ръка. Аз съм само по ръка, момчета. Тук ще мина ли? Нямам стъпала, момчета. Не! Баце, нинджа, абсолютно. А тук какво става? Как се минава тук? Останах само по глава, момчета, идвам! Идвам! Гайчният ключ ще ми помогне! Аз съм по ръка! Няма какво да стане! О, някой скача много! Аз бац! Бац, ти вече нямаш ръка! О, ти ме избута, бац! Бац, извинявай! Е, нищо не бъде. Аз иска да се обърна, ти покажа. Бац, аз съм отзади, ти съм само глава и аз. Аз как да той... Той е някакво зверски и съм глава, бе, човек. Той е супер. Аз ми си главите, бе, че аз... Идвам, бе. Аз съм само по ръце и с един крак леко си помагам. Задържал съм се да бъде от човека, аз съм само глава, минавам през всичко без проблем. Вече съм по глава. Да. Умрях. О, вече съм по всичко. Добре. О, не, умрях. Те всички са само по глава. Да. О, умрях. Тук къде беше? Е, тук. Мани напредна. А, паднах дупка. Дупка имаше. Аре, давай. Иди финала има дупка, човек, направо ти. О, не! Чакай! Панаме това! Чакай, малко... Джета, там съм! Правило! Джиджи! Ей, малко! Аз тук спрятвам, че има дупка!
О, нямам крак, бац! О, не! Давай! Не усях, идвам. Идва момчета. О, не, само ни идвам. Има дупка, която се отваря и направо. Знам, бац. Да, да, знаме, знаме. Е, така е пасвам. Аз се забравих едва пасвам. Ми тресна. Пяле, бе. О! Чакайте, чакайте. Чакайте, имам котство. Ти на мани. Е, майко! Не? Виж мани. Не? На ръце, хоре! Няма край. Бац, скачай! Чакай, чакай, чакай! Ани, мол. Идвам. Идвам! Айде! Е, майко, тоцка! Това от тая игра, бе! Тая дупка на финала ми е бърния бос. Заради нея се прецаках два пъти. Минах! Минавам! Опа! О! Давай, мани! Не! Минавам! Тук падна в някакви киселини имаш долу. Ооо! Ай, ще си хоря пак и те по глаза. Ще ми може ми кажа ти по глаза. Скачи! Скачи, не бати си по глаза. Ето, сега трябва да скоча. Ай, чакай, тук да има. И тук последната дупка бати. Ето е, човек, слиша, бе. Мани, ни по ръба. Отстрани. Защо ми го причинява тая дупка, човек? Оу! Голямото разфасоване! Минавам отдолу. А това защо толкова бързо се върти тук направо на зал? Минавам отдолу, не ли бе? Много е добра играта, момчета, не мога да спрем. Да. Не мога последната дупка сега идва, момчета, готови ли сме? Скачай, бац! Е, това е! Ей, майко! Четвъртия път бих. Ще аз върша първия, ако не бях хладна. А, как първия Ники кръг герува, бе? Ми аз съм бъци кръг. Така ли бе бъци, кога ще кръг? Девет пъти съм умрял. Аз не видях. Пускам трето ниво. Трето ниво е тук. Това е скандал. Аз го забравих. А, да, лунната соната. Да. Оооо, и някакви клоуни. Остава тук стъпвам върху някакъв мозък, бе, брат. Не. Мама га. Просто. Ей, майко. Пак стъпвам върху мозъци, брат. Какво? Остава тук! О, това е много тежко. Аааа, запи ми. Изправи се, бе, печага. Е, какво? Тук е много скандално, бе, момче. Ето, това нещо. Това е много тежко. Ааа, ес. Чакай! Оу! Бях на края. Фистия работи, бе. Олага и не връща ли ме срещна? Фистия листа тука, бе. Кво е това, фистия лъжици, бе? А, никакво. А, баце, може да ги бати съсе? Съсе може да ни... Какво мога? Да се бутаме. А тия лъжици, какви са? Баце, ела. Добре, ще е толкова слабо. Баце. Тея чукове тук ми... Това са някакви лъжици, брат. Скачки играта, тия чукове, че. О, лагна ми играта и пада с карма. Мале, тук сега скандала. Скандал, чето майка. Идвам с лъжицата. Защо паднах, бе? Мале, голямото врязане на филенце. О, добре, мине. Аз най-после ми е чукове. Какво да видя? Е, ти си лъжици, бе. Не, бай! Какво се прави с тях, бе? Не знам. Ама как ги взимаш? Еми, при мен не става, пробва. Ей, човек, те с дупки, човек, направо откачам. Дупките, да, са много тежки. Аз само тях падам. Много е скандално. О, минах. Аз направих бъгът, бъде. Жив ли съм, бе? Само не си минах. Само жив не съм. Аааа, той чук как ме посрещна. Да, винаги от другата страна. Тук сме на филет. Оооо. Тук май ще загубим, не знай.
Тя не е лошо на тая перка. Ако че аз стана с един живот. Оооо, и ми лагна супер много изкочи. Аз имам 6. Оооо! Аз съм гейм овър. Какви ще тия мозъци пак, бе? Оооо, Вокси и той е гейм овър. Вокси спечели. Чакайте. Аз съм жив все още. Много е мозъчно. Стъпвам по някакви мозъци. Ооо, скачам, нямам. Много е критично, двамата сте на 0 на животи. Така ли? Да. Това не трябваше да ми го кажеш сега. Как бе, мани има 0? 6. Е, защо ми дава, че има 0? Е, как бе, аз нямам 0. Да. Значи не ми дава моите животи. Извинявам се. Мани. О, аз умрях. Това ми беше последния живот. Ей, то тук е точно финал. Сега тук има ли дупка на финал? Не, мани. Ево. Загубих аз. Бях втори. Въпреки, че бях последен, бях втори. Сам мисля, че пак оперативното ниво, ето с ники не можаме да го минем. Какво значи това? Това е много тежко. Някаква чешма. Да. Нивото чешма. Как не мога да мине? Е в крайни животи. Трябва да минем всички до края. За 10 минути. Какви сте тия лъжици тук? И защо това е кооперативно ниво? Защото има някои неща, не трябва да ги правим заедно. Добре, котлона, бата. Аз влезнах тук в месоналачката. Как да се засели на един крак? Аз паднах долу. Ама къде трябва да отидем, смисъл? Бати тук горе на масата. И как се качваме на масата? Ами май не може. Ви трябва да се рестартирате. А, не. Мога да си фърля главата, бата си. Оп, там съм. О, мелачката какво? Сега ли трябва да скочва от тук? Трябва на масата от среща. Е, чак, там масата. Тава маса не е ли много далеч? Как изкачаш? Става. Става. Пърлям си главата на маса аз. Горя, момче, аз горя. Пърлям си главата на масата ли? Чакай! О, пак паднах. Ооо! Сега как си? Паднах, паднах. Чакай! Дават се! Чакай, тук има някакви... Ай... край. Са пак. Стигнахме ли скандалното място? Аз го стигнах, момчета, обаче. И от тук вече нататък не знам какво трябва да правя. Сцепваме ли, бъде? Само че аз ще дойда след 3-4. Аре, то не мога да си хвърля пак главата на масата. Нямам представа, какво трябва да правя. О! Добре, хвали. О! Опак. О! Не! Стигнах! Ама, баци, какво правим тук сега? Не знам. Тук се разхождам по ножове, момчета, не знам. Ор, разхождам се в момента по мозък. Мисля, отрязаха ми главата. Се разхождам по мозък. Чай, че с тия пантовки тук едвам стъпвам върху тия ножове. Главата горе е там. То може да е точно това, баци. Човек, аз си съм супер бавно по мозък, ама се движа реално като опит. Чакайте. А, да. Ама може да си отвориш главата направо от среща, бац. Е, какъв ще смисъл, бац. А чакай малко, бе. Абе, бац. Не. Виждали ли сте го това, човек? Хоря по мозък, бе. Някой звучува го мисля? Не знам. Не, в смисъл... Не хоря по глава, хоря по мозък и се движа примерно с... половин километър в час. И в момента минавам така... Ама там не можем да си фърлим главата до там, момче. Не можем, да. Не може така. Нямам бягане с мозък. Еми, мани, с не ентери. Ама не, защото близо до мен е чекпоинта и се мъча стигна. Поста! Тук паднем, умираме, така ли? И ми се виждат очите как се мяха. А, що умрях? Не знам, бати. Проблема е, че горе трябва да сме цели, а не само по глава. Еми, аз сега като взема чекпоинта ще се самоубия. И ще дойда цял. Надявам се. Проблема е, че... Той е друг проблем. Абе, как? Да ли са нещо от нивото? Абе, няма не става. Е, момчета, още 2 минути съм на чекпоинта. Виждам го пред мене. Аз защо не мога да скичеля първия нож? Ема, чек... Помазък си. Ти пентовки. Това ще е да видиш мозък. Събери си мислите. Чек. О! Аз ще опитам да хакна. Чакай да видим. Е, ако някой от вас сам сега умре, в принцип се върне човек, тук ще видите как съм по мозък. И какво? Тук що казва Пио?
Ако се съберем, а, Тоник, 4 глави, ако 4 глави застане. Момчето, почти съм там. Почти съм на чекпоинт. То не е само това проблем. Моята си глава. Добре, чак. А става, има тук някаква чаша. С тази чаша нещо мога ли да прави? Ари, доколкото знам, давай. Не. Давай. Мога да стоя вътре в нея. Ако сме цели, мога ли да я бутаме? Отвратите му, бабе. А, баце, виж какво станах. Какво станах? Аз знам някакво месо. А, о, и това го бутаме, баце, чакай. Ай, стига, бе. Аз ви станах някакво месо. Момчето финиширам. Аз стига. Ай, стига. Е, добре, ти хубаво стана на месо, ама как ще сме 4 човека там? Или той е само един достатъчно? Аз се респаунах. О, да. И месото остана. А, мани, ти къде си? Месото остана, бе. Точно съм пред чекпоинта. Ще умра, момчета, ще умра с тази игра. Се качвам на чекпоинта. Месото остана. Ари, бе, охли. Аз се превърнах в месо. О, аз съм на чекпоинта, момчета, идвам, вече съм бърз. Айде, мани. Аз ще умра, момчета. Ножове ли? Ники, гориш, бац. А как скочихте тук отсреща, бе? А, силка. С силка, обаче Ники, чакай да сме... Трябва да сме двама, бац. Идвам. Кво става, аз се запалиха, момчета? Запалиха ми се гашите, бе. Ама, трябва и мани да дойде. Да. Котото трябва да чака, мани. Той котото са аз горя, бац. Ножове, падна да ти. Трябва да съм цял ли? А сега ако някой от вас скочи... Защото нямам сянка в тази игра. А що е толкова лагал? Защо изкачването беше толкова лагал? Не знам. Да, супер! Играта е супер весела. Аз не мога да се пръбац. Ама аз искам да чакаме мани. Давай, чакаме. Аз не обичавам. Аз не издържам, момче. Ето, мани идва, а? Че има някакви плакати по стените на някакви... където едат някакви меса. Омага, и сега какво правя тука? Направо идваш, бац. Абе, момчета, виж, че по средата има човека пържола. Скачам ли сега, какво правя? Напред скачам. Защо човека пържола? И сега какво? Ама е, защото имаме само 4 минути. Да. А, то има и време, ли? Давай, да. Аз за това ви казвам. Зато отстрани. Как да стане тук, момчета? О, минах. Добре. О, искам чекпоинт. Тук какво става? О, минах. А тук може да направим някакво такова. Супер, да хракнем такова, момчета. Ей! О, чакам, аз се пребих. Я се пребих. Давай, мое. Ще правим. Давай, брат си. Ей, майко, тук сме на чекпоинт. Ай, сега пак ще се разходят пантовките. Пантовките по ножа. Много ми е трудно да ги оцелам. Дай, на мен имах някакъв период, който изобщо не мога да ги оцелам. Само дали се е бутал, момчета, защото като стане... Get your friends, ми казва. Джит! Изи! Аз, Вокси обаче, най-важният момент беше, когато Вокси се превърна в месо. Аз умрах, момчета. Сега бях около 3 минути мозък. Значи по пътуваните съм ще стигна да очеквай. О, само 4 живота ли? Да, тук става скандал. Да, става страшно. Момчета трябва един да оцелее, за да мине накрая. Тоест, тук си е дед матч направо. Какво е? Ти има някакво познае. Ма, къде трябва да мине? Взех кокошка, шо ме отряза, бе? Ама, къде трябва да мине, бе? Е, там ли? Баци, виж ли тази врата пред тебе? Отваря се, когато, в смисъл, трима умрат и остане само един. Еми хубаво, дай ми най, умирам. Тук имаш ли бутон за... Тоест сега с мани трябва примерно да... Чакай сега, защото се наскачаш тия по чаши. Аз горя, бе. А тази резачка? Той изгоряха. Тоест сега трябва да натиснем бутона и после да се изпука на горе. Добре. А тука? Как се качваме? Свърляне на глава, бац. Няма ли друг вариант? Ако си изгъсе като горе, бе. Не се изгъсе. Сега тук ще правим някакъв The Ultimate Deathmatch. Да.
King of the резачка. Е, стига, защо не му се хвърля главата? Всеко правим, на къде отиваме? Тук аз ще влезна малко в мивката. Е, аз не мога да излезна от мивката. Как се качи? Мога да направим Ultimate Deathmatch в мивката. Добре. И без това няма къде да се бяга тук. И къде е бутона? А то няма бутон. Ооо, ние сме били свършили животите, момчета. Аз забравих, че има 4 живота. Аз не мога да излезна. Ние с Мани се треснахме тук, да. Не забравяйте, че имате само 4 живота. Ама аз не мога да се движа, смисъл нямам нищо. Взех си чекпоинт. Аз не мога да излезна от мивката. И ми изчезна и резачката. Ми давай ентер, бай. Жертвам един живот. Сега биеме ли се, какво правим? Да. Вие сте някакви глави и ръце. Ема вие сте някакви глави, какво? Какво? Смисъл, как ще ми отвърнете на удар? Чакай. Не можем да убиги. Има ли време? А, ето по бокси. Чакай. Има още 2 минути и половина. Ела, бац. Ти си с човек с лъжица ли, бац? Аз сега тук. Бре, аз как да го убия? Аз не мога да го убия. Не можеш, чакай, аз ще се убия. Горя, бац, аз запаля и тебе. Моля, като запаля като горя. Не знам. Немай. Аз станах само горе. Качам. Вокси, давай да се почваме. Бац, аз си мога да дойда. Ако искаш, не тая маса тук. Ма вратата отвори ли си момчета? Не. Няма си някакъв. Не, трябва и тримата, бац. Абе, а тук тая чешма не моли да пусне? О, аз мога да дойда тук, бац. Правим ли го? Той Мани е жив, може? Мани може да лети с кокошката. А добре, тя какво се отвори тази врата, а ние как стигнем до тази врата? Ми обратно. Еми от тук с... Да. Летиш с кокошката. Как си... Какво? Ооо, оставаме само с кокошката. Аз съм аут. Ама как си лети с тази кокошка, бе? Задържаш ли... Засилваш се, скачаш и ляво копче. Добре, айде да почваме Ultimate Deathmatch. Айде, бъде. Имаш ли една минута? Е, бац! Лъзга ги отряда на две! Запалих се! Аз съм на половина. А не мога ли? Аз така не мога да фана резачката докато горя. Не, не можеш, бац. Измете кокошка. То свършва време. Аз не мога да взема това. Ооо! Айде, Вокси, дай. Айде, вратата отворим. Той Вокси, половината на тяло го няма. Да, бъц. И носиш обаче лъжица. Мариано, която е с някакви сърчица. Реално точно половината му е няма. Чакай. Джи, е, майко. Половината тяло му го няма, но цялата брада му е в глава. Естествено как. Сатър, извинявам се. Ооо. Много добро, много добро. Пускам следващото. Добре. 22 живота. 22 живота. Защо толкова много живота? Това значи ще е някакво много скандал. Значи много хардкор. Да, това ще е много хардкор. Някаква ли лава работа? Старт от чест. О, мъгът, там само какво видях. Оооо, какво ще работи? Резнаха ме. Аз съм. Кот искат да се? Аз съм по глава. Аз съм като филм от ужасите. Аз не знам какво става. И аз съм глава. О, добре, взеха чекпоинт. От някакъв звездки лаки имам при мен. Изи, батка, по глава. А добре, бе, как минавате? Чакай сега. Ти по глава? И аз не мога да минам. Реално, аз минах по глава. И аз. О, добре. И съм зад Вокси. Не съм по глава. Аз съм... Натюрел. Оооо, минах. Взех се чекпоинт. Паднах. Оооо. Вистина, не бе. Това няма минаване, момче. Спокове, спокове. Има бе, просто трябва да си по глава. Нещо ме... Аз към да без глава. Ама трябва много точно. Трябва да услышиш скоците. Оооо, успях. Някакво лабиринт съм в момента. Скоци 2017 се освояват. Аз се движа по глава, човек.
Взимам си, аз съм дал лъжица, идвам и почвам лъжица. Ама и аз съм с лъжицата. Не, няма да взимам лъжица. Къде сме тук, бе? Какво става? Ах, как ме избута, чек. Що ме буташ? А, так, паднах. Какви си тия работи? Откъде мина? О, нагоре ли? А Вокси отива на някъде другаде. Стой. Защо? Идвам. Идвам. Най-шантовото тяло. 2017-та пъсти. Ех, майко! Браво, бе, баци. Телефона, момчета, извинявам. Няма проблеми. Трябва да ходя. Ти трябва да изчезваш ли? Ей се. О, Ники остана по глава. О, даже без глава остана, бъд. Съм един мозък. Как да... Мале, при мен се бъгна. Как да сменя да спектейт на някой друг, защото... С добре. Ад да бъд. Защо трябва да съм с тъпо така? Мале, аз видях мозъка, бъд. О, фак. Е, пак, пребих се пак начало. Е, Ники, ти можеш, ти няма да можеш така. Да, ти няма да стане така. Трябва да си фърлиш главата тук, баци, да. Е, значи с Мани тук ще водим тежката битка. Кой ще е последен? Кефи обаче как някаква супер успокояваща музика се пусна. Ооо! Това направо ти размаза главата, бац. На къде е пътя, бе? А тук какво е? Долу ли е пътя? Да. Е, не! А там горе какво имаш? Аз така не се качих, сега видях, че Мани тези чекпоинт. Аз дори не се качих, че там. Абе, не ме... Ей! Ей! Но това реално не бих казал, че чак толкова трудно. Не знам, защото 22 живота ми дал. Ооо, Мани, как го не чакай, ме се зачката го гоня. Ооо, пак. Ооо, ес. Ай. Мани, само гледам някаква резачка зад мене. Ооо. Ай. Тая игра има много принцип объркващи сенки. И аз не знам чука на кое място идва. То се оказа, че аз съм точно там, където не трябва да съм. Защото чука ме измамя. Оу, са. Фърли това, фърли. Не! Аз мислих, че трябва просто да скоча. Не, трябва да си фърлиш главата, да. Е, омага. Да. С тясно копче. Затова и остави това, защото с нея не мога да си фърлиш главата. Сързачка. Аз нямам крака вече. Няма проблеми, пак ще стане. Ама, махни резачка. Е, как да я пърля? Се! Добре, паснах. И какво е застанало? Тя се взривява точно под това, където нямаш крак. Почти съм, че я пърля от въздуха, когато. Не. Момчето правя още един опит и спирам. Казвам се, да, не. Дай ме, Мари. Правиш го, бе, баци. Така сега мога ли да изпърля главата, както се да лазиш? Да. И сега ще видя. Няма разберем. Е, човек, не мога. Трябва да го минеш, бе, стига. Не мога. Край. Ей, то сме удря непрекъснато. О, мъгли. Ама, засили си първо, май. Кажете ми го пара, ама ще да засиля, чакай. Първо изчакай се. Добре. Добре, правим го. Правим го, не ме интересува. Даже такова го правим, спидран. Омага. Тук не знам как, какво стана. Сега се засилваш, скачаш и след това фърляш. Е това. Браво. О, виж къде е шипна главата, горе. Шумро. Много добре. Хубаво, момчета, беше много приятно. Добре. Ами значи това ще е всичко от моя първи епизод на Бен и Ед с Ники, Мани, Вокси. Надявам се, че ви е харесало, ако е така, може да цъкнете лайк, разбира се, дизлайк, ако не ви е харесало. Това е всичко от нас. Чао.